Здравейте и добре дошли в плетилата на Нежи. В днешното видео с вас ще плетем този бот тирлик, който има шев тук долу и отзади. Тирлика е подходящ за номер 37, 38 и 39. Ще плета с прежда, която е в 100 грама 300 метра и игли номер 3. Ще ползвам два цвята прежда. Започваме да плетем тук отдолу с начало 86 броя бримки. На иглата вече имам 86 бримки. Започваме да плетем, както казах по-рано, от стъпалото на тирлика. Първата бримка я взимам без да я плета и плета всички бримки опаково и от двете страни. Така ще плета в продължение на 4 реда. 4 реда от лицевата страна, 4 реда от опаковата страна. Но вие ако плетете и от двете страни лицево, и отново ще излезе опакова плетка. Така плетем с този цвят 4 реда. След което на четвъртия опаков ред ще се завържа втория цвят прежда. И последната бримка също е плета опаково. Плетох от лицевата страна 4 реда с жълтия цвят и на четвъртия опаков ред се завързах конеца лилавия на жълтия цвят. И първата бримка при смяната на цветовете е плета. И с лилавия цвят също ще плета 4 реда. Плетох и с лилавия цвят от лицевата страна 4 реда и на четвъртия опаков ред тук си изрязах лилавия конец и го завързах на жълтия. Скоро няма да ми трябва лилавия цвят, ще ми трябва вече чак тук за изработката на ластика. И сега с основния цвят отново плетем, но този път ще плетем един ред от опаковата страна и един ред от лицевата страна. При смената на цветовете първата бримка на първия опаков ред и на първия лицев ред, първите бримки ги плета. Така сега плетем с жълтия цвят. Тук един опаков ред от лицевата и един от опаковата страна, след което ще направим разпределението за моделчето. С жълтия цвят оплетох един опаков ред и сега ще направим тук тези разпределения. 28 за среда 30, 28. Плетем 28 опакови бримки. Изплетох 28 опакови бримки и сега тук в средата имам 30 бримки, които ще ги плета лицево. Обръщам посоката на тази първа бримка и плета лицево, така по този начин две бримки едновременно. До тук, до този маркер, бримките са 30 и плета, докато на иглата ми останат в края до маркера две бримки. Плетем лицево. Първите две след 28-те бримки
ги изплетохме едновременно. И плетем лицево, докато не останат 2 бримки до маркера. Т.е. плетем 28 бримки, не 30. 29 и 30, както направихме в началото на реда, ще ги оплетем едновременно. Сега плетем лицево. Останаха ми 2 бримки преди маркера и тези 2 бримки ги плета лицево, но така по този начин. И тук ми останаха 28 бримки, които ги плета опаково. Тук при мен имам едно малко френско булдоче. Спи и хърка. Сладко. Така, да проверим какво направихме. Изплетохме 28 опакови бримки. Тридесет лицеви бримки. След което изплетохме, но първите 2 ги изплетохме заедно и последните 2 ги изплетохме заедно лицево. И си изплетохме останалите 28 бримки. И от опаковата страна се плете само опаково. Тук промяна няма. Всички бримки плетем опаково. Сега отново плетем 28 бримки опакови. Те не се променят. Мястото, докъдето ще плета опаково, си личи. Видях пред себе си лицеви бримки, обръщам посоката на първата бримка и така по този начин плета 2 бримки лицево. Едновременно ги изплетам 2 бримки лицеви. И плета, докато в този край ми останат 2 лицеви бримки. Плетем лицево. Останаха ми 2 лицеви бримки и тя ги плета лицево, 2 едновременно, но така по този начин. И си изплитам останалите 28 бримки. Така при всеки лицев ред, като взимаме от единия край 2 бримки, от този край 2 бримки лицеви, се намалят с по 2 бримки.
а тези 28 опакови бримки не се променят. Те ще върват така до края на терлика. Така ще продължим да плетем, докато на иглата не останат 2 лицеви бримки. Ще продължим да свиваме, като взимаме в единия край 2 лицеви, едновременно ги изплитаме и в другия край, докато на иглата останат 2 лицеви бримки. На иглата ми останаха само 2 лицеви бримки. Обръщам посоката на първата лицева бримка и плета 2 лицеви едновременно, така по този начин. И се изплитам всички бримки до края на реда. И така на иглата ми остана само една единствена лицева бримка и по 28 в двата края. Тоест на иглата имам 57 броя бримки. Сега с тези 57 бримки от опаковата страна отново ще се завържа лилавия конец и ще плета 2 опакови реда. Завързах си лилавия конец. На камерата този лилав конец излиза син, не знам защо, но иначе конецът е лилав. На опаковата страна съм и плетем 2 реда, след което ще изработим няколко реда ластик. Сега плетим 2 реда опаково и от двете страни. И сега ще плета 4 реда ластик. 4 реда от лицевата страна и 4 реда от опаковата страна. Първата бримка си я взимам опаково, без да я плета. И плета една лицева. Една опакова, една лицева бримка. Една опакова, една лицева бримка. Опакова, лицева, опакова, лицева и се завършвам реда с опакова бримка. И от опаковата страна ще плетем бримките така, както ги виждаме. Взех първата бримка без да я плета и плета една опакова, една лицева, една опакова, една лицева. Една опакова, една лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. И се завършвам реда с 2 опакови бримки. В началото на реда също имаме 2 опакови бримки. А от лицевата страна сме започнали с една опакова, която не е плетем, и сме завършили с една опакова, която е плетем. Така плетохме по един ред ластик и от двете страни. Ще плетем още 3 реда. Общо да станат 4 реда ластик от лицевата страна и 4 реда от опаковата страна, след което ще се затворим бримките. И сега от лицевата страна започнах да се затварям бримките. Плета 2 бримки едновременно и получената бримка я изплитам със следващата, получената бримка със следващата, така докато свършат бримките на иглата. И сега, след като си затворих всички бримки на иглата,
Започвам да шия под тирлика тук от горната страна, като с какъвто цвят съм плела, с такава прежда и ще шия. Започвам тук отгоре и на върха на пръстите завършвам, като внимавам, така както съм направила и тук, да не разминавам цветовете, а да бъдат така срещнати. Аз ще зашия тирлика и ще се видим. Тирлика, който плетохме заедно, е готов. Ако видеото беше полезно за вас, може да се абонирате за канала ми. Бъдете здрави и до скоро!